Best for Soil е международна мрежа за стимулиране на четирите най-добри практики за здравето на почвите в Европа. Здравейте, аз съм Саския. Заедно с колеги от 8 държави, разработваме мрежа за обмен на знания за здравето на почвите. Как правим това и какви мерки можете да предприемете, за да подобрите и поддържате здрава почвата, можете да видите в това видео. Ако искате да гледате видеоклипове с по-задълбочена информация, Разгледайте нашите видеоклипове на Best for Soil. Best for Soil е част от европейско партньорство за иновации в селското стопанство, EPI Agri. В Best for Soil изследователи, фермери и консултанти от 20 европейски държави събират знания за болести и неприятели, които се запазват и развиват в почвата и формулират най-добри практики за поддържане и подобряване на здравето и плодородието на почвата. Best for Soil помага на фермерите. Първо, чрез предоставяне на бази данни на почвените патогени и нематоди, които засягат културите. И второ, чрез поделяне на най-добрите практики за тяхното управление. Цялата информация е предоставена на 22 европейски езика. Заедно те изграждат система от подходи за подобряване здравето на почвата. Почвеното здраве е способността на почвата да потиска болести и неприятели до нива достатъчно ниски, така че да няма щети по културите. Дългосрочното интензивно земеделие оказва натиск върху здравето на почвата и в съчетание с нарастващите ограничения за използването на синтетични пестициди, съществува належаща необходимост от альтернативни методи за управление и минимизиране на въздействието на болестите, които се запазват и развиват в почвата. Оптимизирането на сейтбообращенията и прилагането на някои подходи за управление на културата минимизират вероятността болестите, пренасено от почвата, да достигат прак на економическата вредност или дори да се появяват изобщо. Базите данни на Best for Soil и инструментите за вземане на решения помагат на отделните производители да проектират сейтбообращение и да прилагат най-добрите практики за здрава почва. Най-добрите практики за изграждане и поддържане на здрава почва включват прилагане на компост или органични подобрители и използване на зеленото орени или покривни култури. Тези подходи могат да увеличат добива на културите, да подобрят здравето на почвата, да увеличат съдържанието на органична материя в почвата и да намалят популацията на патогени или да предотвратяват появата им. Други подходи могат да се използват за управление и ликвидиране на огнища на патогени и нематоди, като се поддържа здрава почва, като наеробно обеззаразяване на почвата, АО и биосоляризация. Цялата информация можете да намерите на вебсайта Best for Soil, включително достъп до базите данни, блог, уроци и информационни брошури. Всеки практикуващ може да започне веднага да прилага подходящите сейтбообращения и иновативни стратегии за контрол на патогените в почвата и за подобряване здравето на почвата. Фасилитаторите на Best for Soil подкрепят практикуващите в 20 държави с информационни събития или регионални конференции. При поискане те могат да организират семинари за местни групи, заинтересовани да научат повече за конкретните теми, попализирани от Best for Soil.